Не си изгубила увереността си. Просто дълго време си я оставила на заден план. След раздяла, много жени започват да се съмняват в себе си, в стойността си, в това дали някой отново ще ги обича. Но увереността се връща бавно. Тя се изгражда наново, ден след ден. Ето как. Първо, спри да се наказваш за това, че си обичала. Това не те прави слаба. Второ, всеки ден направи едно малко нещо, което ти връща усещането «Аз съм важна». Обличи нещо хубаво, излез на разходка, погрежи се за тялото си. И трето, започни да си говориш така, както би говорила на приятелка, която много обичаш. Защото увереността не идва, когато някой друг те избере. Тя се връща, когато ти избереш себе си. Започни още утре. Ако се разпозна, остани тук. Пътят тепърва започва.